Слава да бъде на името Ти, Господи! Исусе Христе, Сине Божий, събрани сме в Твоето име. Молим Те да погледнеш милостиво към нас. Молим Те, Господи, да си спомниш, че ние сме човеци, немощни, човеци от плът и съгрешаваме с думи, мисли и дела всеки ден. Така казва и Твоето Слово, дадено чрез Святия Дух на апостол Яков. Братя, ние всеки ден в много неща съгрешаваме. Но идваме при Тебе, като знаем, че Ти си много милостив, много жалостив. И знаеме, Отче Святи и Праведни, че Ти си нашия небесен Баща, ще бъдеш милостив към нас и ще ни помилваш. Ние Те молиме, Исусе, за Твоята благодат, защото без нея, както Ти казваш, нищо не можем да сторим. И затова Те молиме тази благодат да се излива на това събрание. Ти знаеш, Господи, че тук идват хора с тежки заболявания и ние не можем нищо да направиме. И ние, човеците, разчитаме на Тебе и на силата на Святия Дух. Както Ти изгонваше бесове чрез силата на Божия Дух, така и царенията стават чрез силата на Божия Дух. И затова призоваваме Душе Святи на това събрание да дойде със силата си. Амин. И да изцериш ония, които се надяват на Тебе, Амин. Които са дошли и търсят помощ. Молиме Те сега за Кеман Александър, 3-годишно детенце в САЩ, което не може да говори. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Простри мощната си ръка върху това детенце, Кеман Александър. Докосни езика му, отвори езика му, Господи, и зарадвай родителите и прародителите му. Молиме Те за Твоята рабиня Венета и цери костите й. Молиме Те за Жоржета, която е получила инфаркт в болните, запушени кръвоносни съдове. Ние сме свидетели, аз съм свидетел за съпруга на моята първа братовчетка Лидия, който имаше инфаркт с голямо разкъсване към гърба и Те го и цери и прослави името и той живя много време. Молиме Те за Снежана, която има херпес и този херпес е много болезнен по тялото ви. Още една такава сестра има, която идва миналия път, но аз не знам името й. И Те молиме за тия две сестри, Господи, болките да престанат, унищожи. Душе Святи, изгори Душе Святи с Твоя невеществен огън. Бактериите, вирусите на херпеса и тия сестри да бъдат изцерени. Молиме Те за Павлина от Ботевград и дъщера и Теодора, да им се простат греховете и да намерят спасение на душите си, да им се дадат по един мирен договор и те да сключат мир с небето, ако искат да бъдат и царени, и благословени. Молиме Те за сестра Петка, здравословни проблеми, бъбреци, също и духовни проблеми. И цари сестра Петка от бъбреците и разреши проблемите. Господи, отново и отново Те молиме за сестра Розалия, за изцерение на крака и за изцерение на тялото и за освобождаване и изцеряване на нейната дъщеря. Молиме Те за сестра Стоянка, за физическо изцерение на тялото й, но също така изцерението и на душата й. Ние Те молим и за всички наши брата и сестри, които са по целия свят пръснати там, където са и лежат болни, имат проблеми, бъди с тях и цари ги, Господи. Молиме Те за Мирослав и цари крака му.
Стопи, унищожи раковите клетки в десния крак. Моля те, освободи крака му. Исус и сина Давидов да бъде свободен. Той е започнал работа, но се изморява. Ние те молиме за по-бързо регенериране и възстановяване на крака. Молиме те да защитиш съпругата му, която ти изцери от туморно образование, да я опазиш. Молиме те да опазиш всички тия, които беха изцерени от тумори и раци. Смири се на тях, пази ги. Пази ги да не ги подмамат, Господи, с лъча терапия и химиотерапия и да ги съсипат, да съсипат живота им. Дай им силна вяра да уповават на Тебе, след като са здрави, след като са добре, след като са изцерени. Слава да бъде на името Ти. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. Помилвай ни, прости ни греховете и цели ни от болестите. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи. Слава, чест и поклон на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай ни. Амин. За Мирослав. Мирослав. Куче далматинец. Ами не знам какво значи това куче далматинец. Некои давали му се от тълкование. Панчо вижда куче далматинец, но и знаете, ни шарени кутрати има. Спомена последното име. Може би има нещо, кучето е символ на пророчески дух. Пророци се пазят стадото, ама тия овчарските са малко по-различни. Кази път. Като завърши молитвата и за нас, абе виждам планетата Сатурн. Тя е единствената планета с пръстен. Какво е това? Планетата Сатурн е виждам. Да. Тя е с пръстен. Така. И върти се и се е така, клати се в пространство. Нямам представя какво е това. Забравихте. После в общата молитва не мога да те забравя. Тук беха бележките. Ами не знам какво означава Сатурн. Вижда планетата Сатурн. Брат Христо, че така се клати. Върши се, представам, че се клати. Сатурн, то и астролозите знаят, че всяка планета некоя държава се я прикрепили към некоя планета и така, врат Кирчо, да ходи. Да не е 593, защото мелодията е светска. Коя? 593-та песен, моята молитва. Мелодията не е християнска. 593-та моята молитва. Ето. 593. Пеяхте ли я вие? Не, не смеяхте. Да се молим за брат Тодор Патриков и дъщеря му Лиляна. Ако има проблеми, молим се на Бог да ги подкрепи. Да се молим за Красимира, Бог да я освободи от алкохола и цигарите и да успее в учението. За Доротея, Бог да я освободи от цигарите и успех в учението. В общата молитва ще се молим и за тях, и за сестра Цетка и Цветанка. Добре, сега вие сте пяли. Така, 30 стих. Целият град се раздвижи и народът се стече. И като хванаха Павла, повлякоха го навън от храма и веднага вратата видоха затворени. И когато искаха да го убият, стигна вест до хилядника, на полка, че цял Йерусалим се е побунил. А той веднага взе войници и стотници и се спусна срещу тях, тъй като видяха хилядника и войниците, престанаха да бият Павла. Когато хилядника се приближи, хвана го и заповяда да го вържат с двой вериги. И питаше кой е той и какво е направил. От народа едни крещяха едно, други друго. А той, като не можеше поради крясъха,
да узнае истината, заповяда да го водят в стана. А когато стигна до стъпалата, трябваше войниците да го носят поради насилието на народа, защото множеството народ вървеше подире и викаше «Премахни го!». Когато щяха да го въведат в стана, Павел каза на хилядника: «Мога ли да ти кажа нещо?» А той рече: «Знаеш ли гръцки? Та не си ти, значи оня египтянин, който преди няколко дни разбунтува и изведе в пустината 4000 мъже разбойници». А Павел отговори: «Аз съм иудеин от Тарс, гражданин на тоя чутовен киликийски град. Моля те, позволи ми да говоря към народа». И когато той му позволи, Павел се изправи на стъпалата, помаха с ръка на народа и след като настана дълбоко мълчание, заговори на еврейски език и казваше: «Мъже, брате и отци, чуйте сега моето оправдание пред вас». А като чуха, че им говори на еврейски език, още повече отихнаха. Тогава той каза: «Аз съм човек юдей, роден от Тарс Киликийски, но възпитан в този град при нозете Гамалилови, изучен точно по закона отечески и изпълнен със ревност към Бога, както сте и вие всички днес. Аз гонех до смърт последователите на това учение, като вързвах и предавах на затвор мъже и жени, както свидетелствува за мене първосвещеникът и всички старей, от които като бях взел и писма до братята, отивах в Дамаск да докарам вързани в Йерусалим и тамошните, за да бъдат наказани. Но когато бях на път и наближавах до Дамаск, около пладне изведнъж от небето ме огря силна светлина. Аз паднах на земята и чух глас, който ми думаше: „Савле, Савле, що ме гониш?“ Аз пък отговорих: „Кой си ти, Господине?“ А той ми рече: „Аз съм Исус Назорей, когато ти гониш.“ Оние, които бяха с мене, видяха светлината и се оплашиха, но гласа на оногова, който ми говореше, не чуха.“ Може да седнете от 30 стих. От предишните глави, Господ Сам. Как се казва? Александър Тесис. Александър. Ще дойде с удоволствие и нещо ще се говорим да пияме. Добре, добре. Добре дошли. Господ Сам. Така. По всички църкви предупреждаваха апостол Павел, че в Йерусалим му предстои вързване. Да не отива. Не го предупреждаваха човеци, а го предупреждаваше Святия Дух. И затова искам да обърнете внимание, че когато ви се каже едно видение, вие може да съгласите с него и да го отхвърлите. Защото той отхвърли всички тия видения, които имаше за него. Те не беха от дявол, те беха от Святия Дух. И не се покори на виденията, нито на дъщерите на Филип, нито на Агап, нито на тия, които беха, които го в 20 глава още го предумваха да не отива, защото Святия Дух ги предупреждаваше, там му предстои вързане, но той каза: „И сега ето зная, че няма вече да видите лицето ми всички вие, между които ходих и проповядвах Царството Божие.“ Той знае какво има да стане с него. И затова ви обръщам внимание, ако ви оплашат с някакво откровение или видение, не сте длъжни да се покорите, имате свободна воля. Защото между видението и откровенията може да има и такова видение, което да не е от Бога. Примерно, след един месец ще умреш. И ти ако кажеш: „Добре, щом трябва да умра, значи трябва да си приготвя погребението, къде да ме погребат, да подготвя
пастирите какви речи ще държат на погребението ми и така нататък. И това може да ти се случи, щом си съгласен. Но ако кажеш, няма да умра, но ще живея и ще разказвам делата Господни, това видение няма да се случи. Но дори и да се случи, няма нищо страшно за нас християни. Това ви обръща внимание да не се плашите, защото идват разни пророци и говорят от името на Бога и говорят лъжи. Нали, вие чухте това пророчество, сега за него той, Господ го е настъпил, този пророк. И аз имах съд за него, че така го е наругал, за тия, че използва името му и може и да пострада. Може и да пострада. Дето е писал, аз Господ говоря, нали, против папата и така нататък, дайте го на Петър Велев. Никакъв Господ не му е говорил. А това е нарушаване на втората заповед. Ако пророк се съблазни да изговори думи, които аз не съм говорил, ще простра ръката си против този пророк и ще го изтреба и сред народа му. Затова, ако имате видение, казвайте. Ако нямате, мълчете. Мълчете, защото това не е играчка. Играйте си с съдбата си. Така, целият народ се раздвижи. Хванаха Павла, повлякоха го и започнаха да го бият. Но стигна слух до хилядника и той дойде, арестува го, върза го с две двойни вериги и питаше кой е той, какво е направил. От народа едни крещаха едно, други друго. Затова не питайте народа. Когато имате да решавате нещо, питайте Бога, а не народа. Ето виждате. Едни искат едно, другите искат друго. Казвам и не отивайте по митингите. Там ще станете съучастници в лъжа. Няма начин политиците да не излъжат нещо. Те ще обещават. Ето, казвам и на мене ми предложиха да ме направят кмет Долно Камарци. Един полковник, Дончев се казваше, ще гласуваме за тебе всички, ще си взимаш пенсията, ще взимаш една заплата 1000-1200 лева, ще си въртиш синджирчето и селото, ще посрещаш един друг, ще им казваш, ще ги обясняваш и аз ги питам. Добре, какво трябва да направя? Не съм имал намерение да ставам кмета, ме ги питам. Какво трябва да направя сега, за да ме изберат хората? Как, какво не се ли сещат? Обещаваш бе човек? Какво да обещава? Всичко! Какво ти дойде в ума, обещаваш? Добре, обещавам и ми избират. И после идва Чичо ми вика, Петре, абе ти обеща, че ще сложиш кружки на всеки стълб, нали, и селото и ще бъде светлина. А сега ходиме в тъмнина. Какво да правя тога? Ма как, какво бе? Пак обещаваш бе, Чиче, нема пари бе. Като докарат пари тук и дадат от Европейския съюз, ще направим и кружките, лесна работа. И обещаваш. Какво значи да обещаваш? Да лъжеш. Да лъжеш народа. Това е обещанието. Това ще направим, онова ще направим. Това е от край време. И при фашистско, и през комунистическо, и през демократическо обещание. Обещавайте и не се бойте. И затова не отивайте в тълпите. Вижте какво правят тълпите. Дай да го убиеме с камен. Дай да го убиеме. Само им казвайте, то е затрепане и край. Отидаха по него. И тогава, след като беше вързан, заповеда хилядника да го откарат в стана, защото иначе може да го убият. Тогава Павел каза на хилядника, може ли да ти кажа нещо? А той рече, знаеш ли гръцки? Да не си, значи он е египтянин, който преди няколко дни разбунтува и изведе в пустинята 4000 мъже разбойници. Преди разрушаването на храма, се повдигат няколко пъти въстания в Йерусалим. Есеите, от които се предполага, че е бил и Варава, дигат въстания и римляните избиват маса народ.
Некав египтянин изкарва 4000 души в пустинята, убиват го и тия 4000 се разпръскват. Бар Кохба вдига въстание в Израел. При потушаването на въстанието, на революцията на Бар Кохба загиват 500 000 евреи. Това е революцията. Какво си мислите, че е революция? Революция, буквалният превод на думата е разрушение. Еволюция, какво беше, братки? Развитие. Еволюция значи развитие. Революция значи разрушение. Това значи. И ние, християните, не можем да бъдем ортаци на революционери, които да разрушават и да взривяват народ. Но ако вървите по митингите, да знаете, че думите ви се записват. Аз съм ви казал, повтарям за тия, които не са чули. Бех на един митинг, виках Желю Желев Еченге, агент на КГБ, през нощта сънувах, сън. Настанал е страшния съд, отварят се едни грамадни книги и съдята гледа в книгата. Петър Велев на 3 март 1993 година е казал Желю Желев Еченге, агент на КГБ. Всичко се записва. Ти, Петре, откъде знаеш ли, че Желю Желев е агент на КГБ? Знаеш ли? Ми не знаех. А защо викаш? Ми защото народа викаше. Дали ще бъде оправдан? Дали ще бъде оправдан? И къде се намираме? Между тия, дето ни гонат и ни бият, или тия, дето гонат и бият? Или сме с тия, дето гонат и бият? Сега има много коментари относно предателите, доносниците по църквите. Какво трябва да правим? Сложна работа. Едни ни учат да си мълчим. Не е наша работа да съдим чужди слуги. Падат или стават пред своя си господар, падат и стават. Но двама свети, Кирил Александрийски и същото казва и свети Кирил Иерусалимски казва, ако някой знае, че някой архиерей, пастир е антихрист, изложен на антихристите и мълчи и не казва, той е негов съучастник. Ако някой знае и мълчи, е негов съучастник. Затова ние ще бъдем изпитани. Ние няма да съдим никого, защото не сме на техното място. Не сме на техното място били, но да внимаваме на себе си, за да се окажеме верни. И така апостол Павел му се позволи да се защити и той започна да разказва какво се е случило с него и какъв човек е бил той. Юдей, родом от Тарс, Каликийски, възпитан при родете Гамалилови, знаете, Гамалил беше онзи съветник, който каза на фарисеите, когато беха арестували апостолите, оставете ги, ако това дело е от Господ, вие не можете да го разрушите. Вие не можете да го разрушите. Ако това дело не е от Господа, то ще се разруши. То само ще се разруши. И ние виждаме колко такива дела в историята, които не са били от Господа, са се разрушили. И са пропаднали, защото това са били добри пожелания, добри желания, добри планове, добри проекти на човечеството, но там го няма Господ. И тогава, където го няма Господ, не може да има успех и не може този успех да бъде траен. Знаете, че по време на комунизма имаше много почти през година ли конгреси за мир, събираха се от целия свят. Но мир немаш. Защо? Защото бяха изгонени княза на мири от този конгрес.
За съжаление, в някои християнски конференции се събират, вършат големи чудеса, знамения, зрелища, но Исус го няма. Има зрелища, но няма Исус. Няма го Исус. Защо? Ами защото целта на тая конференция е хляб и зрелища. Хляб и зрелища, да се видят там, да стават чудеса. И тази идея за хляб и зрелища прераства бавно, но сигурно в хляб и власт. В хляб и власт. И народа върви натам, за да на някои хора да се докопат до властта. И после се стига до ужасен глад. Защото там го няма Господ. И така той разказва за себе си, че е бил парисеен, обучен, ревностен. Ревностен. Запомнете тая дума. Голяма част от ревностните християни, запомнете това, голяма част от ревностните християни рано или късно стават зли християни. Зли. Ето ги. Тие са ревностни за Мойсей. И какво правят? Искат да го унищожат. Тие, които са ревностни за православието, почват да хулят католици, почват да хулят протестанти, които са ревностни за пенесетното движение, почват да хулят баптистите, почват да хулят православните, че палили свещи, че икони имали, не знам какво правили и така нататък. Без да знаят какъв е живота на тия хора. Истината е, че във всички вероисповедания и деноминации има хора, които са святи хора, които живеят в чистота и святост, но те не се забелязват, защото са смирени, защото са кротки и смирени. И те не гърмат, те не се изявяват, те не казват, вижте ми, кой съм, колко съм велик. Такъв беше и Савел. Ревностен за закона. Гонеше и преследваше християните, връзваше ги, одобряваше убийството на дякон Стефан. Когато го убиваха, падаше дрехите на убийците. И одобряваше. А що му одобряваше, той стана съучастник. По-късно ще видиме, че Господ каза на Анания. Той ще види колко има да пострада заради това, което е правил. И ние си мислиме, нали вчера имах едни гости, една сестра е, две сестрички, нали те са били в ново поколение, на други места. И там по евангелските църкви им напълнат главите с цитати, но само половината от цитатите, само това, което е хубаво, и живееш с тия неща и си мислиш, че Господ е любов, нали? Иоанна 3,16, цитираш го постоянно, Бог толкова съвикна, Бог му обича мене, Бог така, Бог, ама Бог, като те види в тинята и в калта и вършиш грах, Бог казва, вониш, вониш на грах, вониш. И затова, моля ми, пак повтарям, повтарям тия неща, за да ги чуеме, защото ето, повтарят се и ще ги повторя тия три неща, тия сестри да ми простат, че отивам. Защото аз съм свидетел на един пастир, нещеска съм си замислил, защото ми казаха, че Динко Желев е починал. И си мисля, въобще не ми се спеше, тоя. И изброих 30 пастири,
30 пастири, които аз ги познавам. От всички евангелски църкви, които вече ги няма между живите. Дай Боже всичките тия 30 пастири да бъдат в славата на Исус. Повтарям да ме чуят, защото брат Иво казва, че ни слушат повече от 4000 абонати, като имате предвид, че един абонат, както е в Германия брат Мирослав, са 4 души, брат Валерий са 5 души и се валят един абонат. И ние си говорим и като се срещнеме, пак същите неща повтаряме. И идваме при Бога с претенции и казваме, ето, така пише, ето пише, писано е. И този мил брат беше написал цялата стая с цитати от Библията. Но само половината от цитатите. Половината. И аз тук ще ви повторя 3 цитати, само половинките. Чрез неговата рана ние се изцерихме. Неговите рани ние сме изцерени. Така ли е? Чували ли сте го много често да моли? Чували сте го? Другото е, сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. Третото е, праведният чрез вярата си ще бъде жив. Четвъртото, той праща Словото си и то ги изцерява. И така нататък. Цялата му стая беше написана с стихове от Библията. Цялата църква се моли, пости за него и той почини. Защо така? Защото се цитират половинки стихове. Половинки. Господ иска да цитира целите стихове. Да се цитира целият стих. Какво казва първия стих? Той съм с тялото си възнесе нашите грехове на дървото. Та, като умрем за греховете, да живеем за правдата. Чрез неговата рана ние се изцерихме. Умрахме ли за греховете? Не сме. Еми няма да се изцерим. Не се заблуждавайте, ако сме затънали в грехове и се молиме да ни изцерим, няма да ни изцерим. Трябва да се откажем от греховете. Трябва да изповядаме греховете си. А като ги изповядаме, той ни освобождава. Той ни освобождава. Какво беше другото? Аз уповавам на Римляните 8. Да го прочетеме точно. И тъй, сега няма никакво осъждане за ония, които са Христа Исуса. Чували сте го? И сега няма никакво осъждане, не бойте се. А по-натам какво пише? И живеят. И живеят как? Не по плът, а по дух. Ония, които живеят по плът, осъждението ги чака. Чака ги. Чака ги осъждението. А праведният чрез вяра ще бъде жив. 38 стих, 10 глава към евреите. Ако пък се отклони, отклонява се за погибел. Ако праведник се отклони, отклонява се за погибел. Това не се цитира. Защо не се цитира? Ами защото иска духа на лъже пророка да ни приспи. Да ни приспи. И не каже, не бойте се, нема проблем, не бойте се. Но има проблем. Има проблем и проблема съм аз. И проблема си ти, братко и сестро. Защото тия неща се проповядват, за да се гаделичка слуха на хората, за да им се препоръчва лесното
спасение Евангелие. Рома вчера да чиста там, къща на Америка, едно списание, в което не си пише името. Той брат е живял от 41 година, избегал в Америка и сега 90-та година се е върнал тук. И обиколил евангелските църкви и казва, ужасих се от това, което става. Америка се преселва в България. Отстъплението на Америка идва в България. И искам да ви кажа това, което аз знам за Америка. Защото съм живял от 41 година и съм обиколил всички евангелски църкви. Евангелските църкви в Америка са разюздани. Това е неговата дума. Евангелските църкви в Америка са разюздани. И аз виждам тук България, в София и провинцията, кръщението на свят, със Святия Дух ставало с мехори и с смехове. Така ли става? Светите жени апостолите кряхаха ли се, смееха ли? Какво правиха? Какво правиха? Те така ли се кълчаха? Свети Иоанн Златоуст пише в тълкованието на Евангелието от Матея. Ще дойдат жени, проповеднички, без срам, ще свалят покривалата си. И без срам ще говорят на Божия народ. Единствената задача им е да бъде осмяно детството. Да бъде осмяно детството. Но ония, които са почтени жени, ония, които са дестени, да се пресмеят. Защо? Защото в тия апостолки и проповеднички се гнезди друг дух. Жена, която проповядва непокрита, е мерзост пред Бога. Тя е гнусна пред Бога. Аз сънувах сън, че влизам в една църква, то ме е срам да ви го кажа. Но нам вона една гола жена проповядва. Когато жената проповядва непокрита и с панталон такъв, че и целото и тяло са отпечатали срамните форми, ми тя се едно е гол. И тя се едно е гол. И сега няколко сестри ми направиха забележка, че аз не казвам, другите брати казват, мили брати и сестри, скъпи брати и сестри, аз почвам направо. Не ви наричам ни мили, ни скъпи. Освен това, вика, не употребяваш думата, обичам те. Ти, вика, трябва да кажеш на хората. Трябва да излезеш на улицата, да срещнеш един човек. Ей, аз те обичам. Така ли трябва да прави? Казвам, не мога бе, естеството ми е такова, че аз не мога да употребя тая дума. Аз имах 26 първи братовчеди. Впрочем, 25 и аз един, 26. Или 24 и ние с сестра ми двамата, 26 първи братовчеди. Около 80 втори братовчеди. Тия хора, като ме срещнат, ми се радват и аз знам, че те ме обичат. И аз знам, че ако ги извикам нещо да ми помогнат, веднага ще дойдат, веднага ще ми помогнат. Питах един от моите братовчери, абе къде мога да си купа такъв профил, искам да си направя, да си остъкла балкона. Добре, идваме в неделя да ти донесем профил. Дойдоха с стъкла, с всичко, направиха го. Това не ми казаха, на мен ми казват, нали, така, братовчерите, голем батко. Голем батко, ние много те обичаме. Не са ми казали. Никой не ми е казал. Ние много те обичаме. Но има едно свидетелство на един руски пастир,
Ние с Димчо бехме в Стара Загора при един младеж. Младеж на около 20 и няколко години. Той цел живот е чел партизанска литература. Гледал и филми и тия, как се казват, как им казват, дето се трепат, там се преследват. Екшени. Само това е гледал и само тия книги е чел. И нещо това муче му стана. И когато ние отиваме, влизаме при него и той срещу нас. Па-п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 а. Цялата стая, цялата стена в хола, пълна с такива книги. Ми казвам на майка, махни тия буклуци от тука, затова виж на какво дередже се намира сега синът. Не може, вика, тия книги са на мъжа ми, той е войнен, той си обича такива войни, обича си такива филми, не може да ги махнем. И ние си тръгнах. Миналата година отидахме в Стара Загора по друга работа и я виждаме нея. Какво става с синът? Колко години стана? Вика, мисля, че вече не помна, но каза, че към 26-7 години. Отказа ли се от това папа-папа? Отказа се, вика. Но сега е закъсал много жестоко. Влюбил се е в пастирката. Пастирката, влюбил се е в нея, затова ходи на църква, само за нея си мисли и само за нея си говори. И тая пастирка, като така малко се е облека по-съблазнителна, може да си представите какво става с това младеж. И аз вчера отварям там, чета на руски език, един архиерей разказва за един младеж, който бил вярващ, ходил на църква. Палял свещи, нали, той е православен, той е архимандрит или някакъв архиерей, разказва случая. Обаче бил влюбен в една госпожа. И изповедника му каза, не може да се влюбваш в чужда жена, тая жена е чужда. Ако ти мислиш в сърцето си да върши секс с нея, върши смъртен грях. Грях за смърт. Не, аз я обичам, не мога да се откажа. Не мога да се откажа. Но този младеж се разболял тежко. И свещеник отишъл да го види. И той умира вече, но бил радостен. Вика, за какво се радваш? И два казва да ме види тая госпожа. И два да ме види. И ме пита, нали там на руски, любиш ли меня? Я люблю тебя. Искаш ли да бъдеш през вечността с мен? Искам. И той му казва, човече, това не е тая жена. Дяволът е вземал образ на тая жена. Ще отидеш в ада. Обаче това не е верно. И на следващия ден умира. Свещеника пита, тая жена ходила ли си при него? Не. Разбирате ли какво може да направи лукави? Защо? Ма защото който гледа жена с пожелание, той е извършил смъртен грях. И сега ние се питаме, защо ангела не го спаси? Не може да го спаси. Той мисли за тая жена да прави секс с нея и той е в смъртен грях. Ангела стои на страна. Дяволът има власт от него. Все едно, че е прелюбодействал с нея. Затова отговарям на въпроса на тия сестри, които казват, ти никога не казваш думата обичам. Защото ме е страх, че ще кажа на некоя сестра, обичам те, дявол ще дойде в нейния образ, ще кажа, искаш ли ние да прекараме заедно вечността? Я искам, айде във ада. Айде във ада. И апостол Павел
говори някъде в 1 Коринтян, не, 2 Коринтян, да обичаме на дело, а не на думи. Да обичаме християните на дело, не да им кажа много те обичам, много те обичам. Много те обичам. А на дело, на дело да обичаме хората. И така ние ще продължаваме по-натам да разглеждаме Деяния на апостолите и мъченията, проблемите, през които, скърбите, през които минава светият апостол Павел, защото той трябваше да мине оттам. Ние не знаем защо той трябваше да мине оттам. Ние не знаем защо Израел трябваше да мине през пустина. Сега много коментатори имат, то трябваше да ги да забравят Египет, трябвало това, трябвало. Не знам, Господ знае. За да бъдат изпитани. За да бъдат изпитани при Мерива, да бъдат изпитани при Синай, да бъдат изпитани когато беха жадни, когато беха гладни, да бъдат изпитани дали ще забравят Господ. И какво става? Обикновено го забравяха. Да бъдат изпитани дали ще блудстват с тия, които им изпратиха муавците, за да попаднат под проклятие. Затова ония, които гледат порно филми, порно, има опасност дявола да ви подведе в такива моменти. Ако трябва, изсвърлете телевизорите, изсвърлете компютрите, но бягайте за душите си. Не е играчка това. Не е играчка. Това, което Господ Исус иска от нас всички, е да устоим до край. Да му бъдем верни, да устоим до край, за да гледаме славата му, която му беше дадена преди сътворението на света. Да бъдем при него. Но ако се отклоним, има опасност да загубим душите. Има такава опасност. И тя започна с едно малко отклонение, с едно малко кълчене, с едно пляскане, с едно танцуване, с едно танцуване или нещо друго. С една гроздова. И хората казват, с една мога? Не, обратно беше. Без една мога, но с една не мога. Дали ние знаем, ето тук ще се молим за Красимира. Красимира може без една, обаче с една не може. Това е демон. Разберете го. Има такъв демон. Панталей не е съгласен, той вика, ти това спирта, ти казваш, не спирта ми е алкохол, и аз гона дух на алкохол. Ели дух на никотин. Никотина, нали? Ама спирта какво е? Спирт, дух. Дух. Брат Николай от Сингапур пита японците там, сингапурците. Абе, как така водата има памет? Как може водата да има памет? И тук мои сестри, миличките сестри, моята сестра ги извадила на ксеро села да видиш какво пише тук, бе. Абе, има памет, вика водата. Водата има памет. Е, как има памет, бе? Абе, има, бе, помни. И кога ги питат тия окултисти, японци и сингапурци, те се смеят. Викат, как водата ще има памет, бе? Вие като питате водата, един зъл дух ви говори. Вие какво си въобразявате? Чехаш две оби ви говори, така ли? Същата работа е с хомеопатията. Абсолютно същата. Колко хора ги предупредих всички за късък. Защото много знаят. Защото лекарите знаят. Лекарите нищо не знаят. Лекарите не знаят нищо за хомеопатията. Нито знаят как се прави, нито знаят какво се бае там на тия хапчета. Въпросът е да върви търговията. Те идват, лекаря им оказват един такъв процент
за тебе, ако ги пуснеш хората да ги взимат. И масово явление сега има деца от 4-5 години нагоре, които имат проблеми, пищат нощно време. Взимат ли хомеопатия? Взимаме. Защо взимате? Защо не питате? Вярващи ли сте? Вярващи. Ма как така, нали медицината? Ами да, медицината се занимава с окултизъм. Медицината от край време се е занимавала с окултизъм. Не всички лекари, нали, не всички хирурзите, например, не се занимават с окултизъм, но хирурзите казват, аз нищо не правя. Аз намествам костичките, гипсирам ги, самия организъм прави да се зарасне, защото Бог е вложил в организъма на човека да се самоизгражда, да се заздравява. Да. Казвам това, защото ето на наши братя сега децата не са добре. От 50 години са в църквата. По 60 години. Какво да направим? Другия проблем е, брат Петре, моли се за внука ми. Кръстен ли е? Не. Синът ти венчан ли е? Не. Аз ще моля, но няма да има резултат. Ама не, въпреки това, на тебе Господ ти чува молитвите, моли се Господ, че чуе. Синът ти да се венчае, детето да бъде кръстен. Ама той не иска. Какво да прави? Няма да стане. Разберете ме. Разберете ме. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, вече осъден. Вече осъден, който не вярва. И затова ние се молиме, нали, молиме се, искаме, но колко е хубаво, когато човека, нали, вчера тая сестричка от, къде беше там, са ходили на Риплавенцово, когато изговори думите на мирния договор, отричам се от Сатана, и за нас кучи, нещо стана с мен, освободена съм. Нещо става, отстава да никога. Ми става. Сключи мирен договор с небето. Ама до сега не бех, и ме не беше. Защо? Защото пляска си скачаш там и те лъжат, че твоите грехове са простени, няма никакво осъждение за тебе, а ти си вършила грехове и няма осъждение. Има осъждение. Има осъждение, ако не си изпадаме греховете. Помнете го. Помнете го. И ви казвам, погледнете сериозно на този мирен договор. Защото напоследък много хора получиха и царени. Те не идват тук между нас. Те почнаха да идват дома при мен. Получиха и царени от тежки заболявания. Само като изговориха тия думи на мирния договор. И си замаха по един мирен договор и почнаха тука ме има и тука ме има и тука ме има. И изповядаш греховете си и Бог пази авторитета на Словото. Ако некой види брат си, че съгрешава, нека се моли. Бог ще му даде живот. Но ако съгрешава, не е смъртно. Не казвам да се молиш за човек, който съгрешава за смърт. Нема да стане. Хиляди, милиони хора да се молят за него, нема да стане. Защото хората разчитат на бройките, много хора, ако се... Хора с дарби да се молят, няма да стане, ако се извършат смъртен грех. Какво трябва да направиш? Трябва да изповядаш греха си. И да кажеш, излъга. Изневерих на жена си, изневерих на мъжа си. Абортирах. Извърших толкова и толкова аборт. Много хора си мислят, че абортите са нищо. Не само абортите. Аз сега, вчера четах там някои решение на Вселенските събори. Аборта се счита за умишлено убийство. Лекарите, които препоръчват аборти, препоръчват абортите и са съучастници и ще бъдат съдени от Господа като убийца. Жените, които абортират без да има нужда, нали, бебето е здраво, ще бъдат съдени като убийца. Епитимията за убийци е равна на епитимията за умишлено убийство. 15 години. А в един от тия събори е записано,
наумишлен убиец, който планира убийството, е планирал убийството, извършил убийство, такъв човек да се счита или като самоубиец, или да му, не му се дава причастие до предсмъртния му час. Преди смъртта да му се даде един път причастие. Това е решение на Вселенски събор. Равно на самоубийство. Който планира да убие някой. Той го планира. Гласи го да стане така. Казвам тия неща, защото нали, виждате какво се случва, когато се говори истината. Народа се бунтува, народа иска да го величаете, да му викате, вие, българите, те най-великият народ. Ние, българите, имали виц, в който българина да е, не е надхитрил американеца, руснака, французина, англичана, всички е надхитрил. Всички сме го надхитрили, а виждате на къде вървим. Вчера ходих по пазара, миналата година един килограм, видях само, нали, погледнах така, един килограм моркови, беше 1 лев, сега е 2,50. Наред, 2,50. Цените скачат на 100%. Не на 50, на 100. Гледам крушите по 5 лева. 5 лева круши. Кой има в 3 круши? Но така е. Защо така? Защото народа не иска да вярва. Народа иска. Иска хлеб и зрелище. И така апостол Павел разказва какво е видял, какво се е случило с него и как Господ го е срещнал. Савле, Савле, що ме гониш? Не е лесно да се рита срещу ръжена. Не е лесно. И уния, които ритат срещу ръжена, ще се изгорат. И те много добре знаят, тия, които са ритали срещу ръжена. На мен това ми каза майор Николов. Загубихме най-добрите си информатори. Какво става? Един след друг загиват, катастрофират. Информаторите, които са клепали християните, един след друг си отиват. Това го казва майор Николов. Загубихме най-добрите си информатори по църквите. Защо? Защото бъркат зеницата на окото му. Он е, който отива да ти върши зло. Така, ще се молиме, тук има, отново ще ги повториме тия бележки. Ако има някой, който иска да прослави Бога, ще се молиме за Десислава Дюлгерова, болна от лайнска болест. Помните ли, тук дойде още една сестра преди няколко пъти и тя каза, това е ухапане от кърлеж, нали? Знаете, болест. Съни, лаймска болест, нещо друго е. И за Янко, Тони, Светлана, Теодора, Тонка, всички от лаймска болест. Чувате ли какво става? Заразени с паразити, микроби, бактерии и вируси. Внимавайте. Има и западно неуспорение. Едно време имаше такива кърлежи, мен са ме хапали, пана го, извъртах го, скъсам го и го хвърлях. Като деца, по козите, по овците имаше. Нямаше такива болести. Какво е сега? Нещо става. Те са мутирани. Те са мутанти някакви. За да докарват такива заболявания. Ще се молиме за тях. Панчо, имах думата. Искам да благодаря на Бога, защото чух по телевизията, че в Пловдив има 10 паралелки, които изучават вероучение. В студиото имаше свещенослужител, имаше учителка по вероучение и каза, че децата са коренно различни. Просто родителите самите са се наели и искат децата им да учат вероучение. Ако сметнат, това са горе-долу 300 души, 10 паралелки, поне по 30 ученика,
Като вземете и родителите, които са 600 души, директори там, може би не е само в едно училище, директори и други, това са към 1000 души, които, ето Бог иска да има такива армии от хора, които да му служат. Така че, ако може някъде тук и в София да се случи това нещо, ще бъде много добре. Благодаря на Бога. В София има няколко паралелки, той Патрико знае. Мисля, че 4 училища има, където се изучава вероучение. В 20 училище ходихме, снимахме ги, пълен клас, дечицата, смирени, кротки, родителите бяха там, питаме ги, защо искате децата ви да учат вероучение. Ами искаме децата ни да бъдат облагородени, не само да знаят и да могат, а и да имат християнски добродетели, да бъдат добродетелни деца, не да бъдат като диви. Но ние ще продължим да се молим за вероучение, макар че знаете, че съпротивата е страшна. Но така е започнало едно време. Килийни училища. Моя пра дядо Николчо в Долно Камарци, между Габара и Камен Дел и там другите върхове, е направил една сграда и там децата са ходили на килийно училище. Той е бил свещеник, но освен това е бил и учител. И така, това е петото килийно училище в България. Започнало едно, на друго место две, три, четири в Камарци, пет и после едно по едно. Така почват и сега. В Ловеч едно, в Видин две, в Пловдив три и така ще почне и ние вярваме, че нещата ще тръгнат. А като се молим и като Господ ги благославя тия, които правят тия училища с задължително изучаване на вероучение. Разбира се, и преди аз съм учил вероучение, не всички, които завършват средно образование и са учили вероучение, но трябва да ви кажа, че преди се учише до и средно образование се учи вероучение. Така на генерал Димитър Димитров, майка му ми даде за първ път да прочита Бекотех и казва, дай ми тази книга да я прочита. Тя казва, ами щом сърцето е потегло, вземи я да я прочетеш. И като вземах и отворих, пише Библия на Димитър Георгиев Димитров, ученик в пети клас на първа мъжка гимназия. Пети клас значи сега 12, нали? И така, гимназията се учеше вероучение. И тия хора, които са повярвали, нали, са благословени. И не само те са благословени, но и децата им до хилядно поколение. Има ли друг някой да прослави Бога? Кажи, от когато нямаше нещо, болна ли беше, къде си? Болна бях, брат Пешо, и благодаря на Бог, че сега съм добре и мога да идвам на църква. Но аз се молех непрекъснато и на вас, на проповедници, на себе си се моля да оздравея и чудото стана. Сега съм тук, не можех сама да върва, просто настинала не бях. Немаш сили, немаш. Да, и настинала бях. Настинала. Вече мина една лекарка, такава млада, и аз си казвам какво ми, и тя вика, бе, ти си настинала. И аз почнах да пия парацетамол, аспирин, и ми мина. Ами, лошо е времето. През дъна топло, през защо много студено. И аз съм настинал целият гръбния кош, като кажа, така всичко ми боли, защото вечерно време ми е топло, заспа така и сутринта. Така, добре, Бог да те благослови
Някои сестри и братя изчезват от тук, но разбираме, че са отишли по чужбина. Да работят по чужбина. И там, за съжаление, чуваме, че ги карат да работят по 10, 12, 16 часа и си съсипат здравето за пари. Не им го препоръчвам. Ама да направим къща, да купим кола. Абе, направи по-малка къща. Не ти трябва 16 часа, не ти трябва 12 часа. Разберете го това. Разберете го. Аз, когато работех и ме подгониха там, Господ ми говори на сън и каза, ако продължаваш да работиш, ще умреш. Ще умреш толкова. И дойде моята съседка от другия вход и плаче на вратата и каза, брат Петре, не знам как да ти кажа, бехме на молитва, даде се на една сестра, Святия Дух, иди кажи на Петър Велев, ама как да ти кажа? Ми кажи го да е, как да ми кажеш, ай кажи го. Еми, каза се, ако не напуснеш работа, ще умреш. Викам, знам. Не се притеснявай, напускам работа. Напускам работа. Щех да си замина. Заради работа, заради пари. Заради пари, да трупаме. Какви са тия германци, тия англичани и тия европейци? Защо карат хората да работят по 16 часа? Какво е това? Нали се бориха за 8 часа в работен ден? И сега 16, две надници. Две надници и те плащат. Те си плащат за тия часа. Сега, нали, един брат, няма да казвам кой е да не ми се разсърди, и той ми каза, няма как да не работя, германците работят толкова часове и аз трябва да работя. И те работят така, и германците. Еми и те ламтат. Защо е това? Защо? Защото не си ценим здравето. А Господ казва не само да се работи, но и да се почива. Да се почива. Колко от вас почива в неделя или събота? Нали? Ето, ние се събираме в събота. Целият ден почиваме или от тук, като излеземе, търчиме да правим нещо да правим. Друг има ли някой да прослави Бога? Или някой да има някакво видение, откровение, сън? Имате право, защото Господ иска да употребява различни хора, не едини и същи. Нали? И затова дава едному, дава едно, на другия дава друго, на третия дава трето. Сега ви казах, като зачетах това откровение, което е дадено в 1998 година за това, което очаква целият свят на някакъв арменец, ако не се лъже, направи ми впечатление това, че 1998 година казах. Района на Амазонка, гората ще гори. Гори ли? От всяка. Делтата на Амазонка ще се превърне в море. Там ще стане море. Много градове на Бразилия ще бъдат сринати. Защото Бразилия прави някакви сметки криви. Те си правят бразилците, нещо и те да побеждават света. Без да си дават сметка и едните и другите, защото който е тръгнал да си разширява границите, е тръгнал срещу Господ. Господ е казал, Бог определя заселищата и границите на народите. Той ги определя. И Бог е казал, тук на това место ще живеят българи. На времето един журналист, преди 9-ти, нали, българите завладяха половината Гърция, излезаха на Бело море, там гръцки нали, градове. И той беше написал една статия, че рано или късно Господ ще ни изгони от там, защото това не е България. Солон никога не е бил българ. И за тая му статия, преди 9 септември,
го осъждат и го пращат и го интернират некъде. Но идва 9 септември и айде обратно. Българите, само тия, които са били там, те знаят колко много средства са хвърлени в Скопие, долу тия гръцките, за да направят улици, да направят магистрали, да направят сгради, да направят, нали, такива. Български пари са хвърлени там. Бил там ни изгори. Защо? Защото така казва Господ. Нема да стане. Нема да стане. За съжаление са ни изгонили от Тракия и нас. За съжаление. И затова Велика България не ни трябва за нас. Не ни трябва. Добре, ще се молиме, ако има други нужди, да се молиме за тия нужди. Ще се молиме отново. Моля ви за напред да обърнеме внимание на тия забележки. Дали имайте предвид, че ни гледа много народ от целия свят. От Америка се обаждат, от Италия се обаждат хората. Малко да бъдем малко по-дисциплинирани и като пееме, да се стараеме да пееме като на Господ. Да се молим за дипломирането на двама наши брата и на една сестра. Да се молим за единство, взаимодействие и взаимопомощ в семействата ни, ваша сестра. Да се молим за сестра Донка да си намери подходяща работа и за семейно щастие. Амин. За тия се молихме, сега пак ще ги споменем, за Десислава, за Розалия, за Петка, Павлинка, Хема, за Кресимира, също сега ние не се молихме, и за Цецка, да се молиме Господ да изцели краката. Господ да се смили над всички нас. Да се изправим. А там една сестра дига ръка. Сестра Райница ще ме помоли да представя нищо да се молим за нея. Тя призна ли болница? Не, призна ли, но помоли да се молим. И Теодора на топ на Павел Вълчев, тя ми се обади също. Да се молим, Бог да й даде, не може да вземе толкова време, родите и да вземе правилно решение и дали да остане. Какво да даде Теодора? Теодора на Павел Вълчев, рано ми се обажда няколко дена и сега ми се обади преди да тръгна, се молиме за нея, Бог да й даде правилно решение и дали да отиде в селото си да се може да се лекува или тук. Добре, ще молим. Къде да кара зимата? Брат Пешо, сестра Мара. Сестра Мара е паднала от някаква шахта. Пашова ли? Пашова. Паднала е шахта с пукани ребра и пръста чупени на крака. Да се молим за мен специално и за домът ми. Аз имам тук преди 5 дена свалих гипс от крака, така леко имах навек, и малко чупване тук в близина. Да зарасне така, както е бил, да мога да мислим. И в семейството ми е малко така атаки духовни, така тази седмица, дори през нощта сме ставали да се молим. Как Бог да промисли за това нещо, амин, и да освободи домът ми от тия неща. Синът ми е това на мен. Господ да бъде. И за... Свидетелство. Едно свидетелство да кажа. Да, добре. Пламене за внучето, какво става? Елиса, добре ли? Ти беше прав, че те са взимани по мъпътиши лекарства. Еми, аз съм прав, ама не слушат, кой съм аз? Нали, те са... Сега са спрели, ама... Спреха ли? Брат Пешо, иска да даде свидетелство.
свидетелство. А, свидетелство, кажи, брат. Кажи, ела тук, е тук да сте. Искам да благодаря на Бога и да го прославя, защото преди няколко години ми поставиха диагноза МС. На скенера се вижда, че има две лезии от ляво и от дясно. И преди няколко месеца, слава на Бога, при прегледи се оказа, че едната се е почти изтопила, а другата не е активна, преди това бяха активни. И според докторите се вода здрав. Ще бъдеш вече здрав. Слава на Бога. Бог да те пази и да ти помага. Ето Господ върши чудеса. И сега върши чудеса. Господи, слава да бъде на името Ти. Алелуя. Благодариме Ти, че може по всяко време на денонощието да идваме при Теб с нашите проблеми, с нашите нужди. Ти ни знаеш, Господи, ние падаме, ставаме, но тичаме при Тебе, защото знаеме, че Ти имаш извор на жива вода. Алелуя. Оживяваш ни, укрепваш ни, благославяш ни, изобличаваш ни, изцеряваш ни и спасяваш ни, Господи. Амин. Нашето искрено желание да опазим вярата до край. Благодарим Ти за сестра Крушка, че я виждаме между нас. Укрепи силите, освободи от немощта. Господи, дай да бъде бодра и силна, укрепи здравето и молиме Те за сестра Цветанка. И цари краката й, съвършено изцеление на кръста и на краката й. Молиме Те за пълно изцеление. Молиме Те за Павлина от Ботевград, за Теодора. Молиме Те да им простиш греховете и да ги водиш към спасително покаяние. Милост за сестра Петка, здравословни проблеми. И цари въбреците й. И цари освободи от духовните проблеми. Милост за сестра Розалия и за Кристина. Милост за този дом, Господи, Ти знаеш колко мъка има в този дом. Милост за братята и сестрите, за физическо изцерение на всички наши брати и сестри, които имат нужда от изцерение заедно с сестра Стоянка. Господи, молиме Те за Кеман Александър. Това 3-годишно детенце в Штатите не може да проговори. Неговия баща е българин. Ние Те молиме, Господи, ако има наследствена обремененост, да я покриеш Твоята кръв. А сигурно има, защото доколкото знам, неговият дядо е бил партизанин и може би убивал. И ако има пролята на видна кръв, молиме Те, Господи, покри Кеман с Твоята кръв. И чуй молитвите на дядото, чуй молитвите на бащата, Господи, и това детенце, отвори езика му да проговори. Молиме Те за Венета, за пълно изцерение на костите и ставите и тялото. Молиме Те, Господи, за изцерение също на Венета, на гениталите. Молиме Те за Жоржета, инфаркт. Господи, само Ти можеш да изцериш. Колко страшно и чудно е сътворено човешкото сърце. Ти, който си го сътворил, можеш да направиш. Да се отпушат кръвоносните съдове и сърцето да се възстанови. Молиме Те за Снежана, Господи. Има страхотни болки от херпес по цялото тяло. Има още една сестра, която не знам името, тя идва преди известно време на нашето събрание. Молиме Те тия сестри, Господи, да ги изцериш. И вируса, бацила на херпеса да бъде умъртвен. В името на Исус. И тези души да бъдат здрави и царени. Господи, помилвай ги. Милост за Красимира, Господи. Освободи от алкохола и от цигарите.
и дай успех в обучението. Молиме те за Доротея, освободи от цигарите и също успех в обучението. Дай им силна памет, дай им Господи да чувстват удовлетворение, когато научават нови и нови неща и да се радват. Молиме те за брат Тодор Патриков и дъщеря му Лиана, ако има проблеми, Господи, ти да ги подкрепиш, да ги благословиш и двамата. Сега идваме при тебе заедно с Десислава Дюлгерова, болна от лайнска болест, ухапана от кърлеж. Също те молиме за Едмин, лайнска болест, за Димитър, лайнска болест, за Съни, лайнска болест, за Янко, Тони, Светлана, Теорана, Тонка, всички от лайнски болести, заразени с паразити, микроби, бактерии, вирус. Душе святи, молиме те в името на Господ Исус Христос, всичките тия човеци, посети ги свише отгоре, изпълни ги със силата си, изгори паразитите, микробите, бактериите и вирусите. Изгори ги и тия хора да бъдат здрави, за да се прослави името ти, Господи, слава да бъде на името ти. Молиме те за сестра Донка, да си намери подходяща работа и семейно щастие, да си намери другар в живота. Да се молиме за единството и взаимодействието и взаимопомощта в семействата ни, наша сестра. Господи, ето ти ми припомняш това откровение, което си дал на този брат. Църквата е разединена, няма единство. Любовта ви е на теория, на практика не се обичате. Не ви искам такива, искам да се обичате като родственици. Молиме те, Господи, за дипломирането на двама наши брати и на една сестра. Господи, помилвай ги и помогни им да си вземат дипломите и така, като си вземат дипломите, да могат да си трудят и да работят. Сега те молиме да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помилваш, да ни простиш, като ни поръстиш твоята кръв и ни очистиш от всяка неправда, от всеки грах, беззаконие, от всяко престъпление, като ни очистиш от всяка наследствена обремененост, като ни очистиш от всяка клетва, заклинание, заклеване, прокова, магиосничество, всичко да бъде унищожено в името на Исус, в телата ни, в душите ни, в духовете ни, в семействата ни, да бъдат съсипани телата на дявола. Слава да бъде на името ти, алилуя! Помилвай ни, Господи, ела, Душе святи, ела, Господи на силите, молиме те, Отче святи и праведни, по думите на Твоя Син, Ти ще ни изпрати Святия Дух и Той на всичко ще ни научи. Но освен това ще ни изобличи, ще ни настави, ще ни утеши и ще ни изцери. И затова те молиме, дойди Святи Душе и изцерявай. Изцерявай главите ни, изцерявай ушите ни, изцерявай очите ни, изцерявай гърлата ни, изцерявай белите ни дробове, изцерявай черните ни дробове, топявай, унищожавай мастити, образования, туморни, ракови, да изчезват в името на Исус, чрез огъня и действието на Святия Дух, изцерявай от лайнска болест, изцерявай, Господи, от херпеси, топявай и унищожавай, Господи, всяко образование на противника в телата на Твоя народ. Изцерявай душите ни, изцерявай костите ни, изцерявай ставите ни, изцерявай панкреаси, стомаси, черва, изцерявай генитали, изцерявай простати, изцерявай
Господи, кожни заболявания. Молиме Те, Господи, смили се над всички нас, помилвани и целини, благословени и осветини. Слава да бъде на името Ти, Господи, пазини, да пиеме само от Твоята Господната чаша и да няма в домовете ни бесовски чаши. Слава да бъде на името Ти. Сега Те молиме за нашите брати и сестри, оние, които Ти изцери в последните месеци от тумори, от раци. Молиме Те за пълна защита и царение и благословение на Лили, на Светлана, на Цветелина, на Веселка, на Мирослав, на Гергана, на Красимир. Унищожи всяка ракова клетка в телата им и прослави се в живота им. Господи, защити ги, опази ги, да не ги подведат лъже учители, лъже лекари, лъже пастири, учители. Дръж ги близко до себе си, Господи. Особено Те молиме за брат Мирослав. Укрепи силите му, крака му, да може да зарасне правилно, да ходи и да тича. Господи, благослови и съпругата му, благодариме Те и за изцелението и слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всички други сестри и брати, за които сме се молили и те са получили изцеление от неизлечими болести. Ние Ти благодариме и Те славиме и славата е само Твоя. Господи, слава да бъде на името Ти. Алелуя! Алелуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Богородице на небесата, да се святи името Твое, да дойде царство Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Да, Господи, Мой Отец, Седажител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и родини Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение стоят от небесата и се въплътил от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живи от вярствие, който доста и Господа, комуто се поклоняваме и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме мое кръщение за опрощаване на греховете
чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Сега, като се съединяваме с Божия Дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядваме ви всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата ни. Амин. Напуснете душите ни. Амин. Напуснете духовете ни. Амин. Напуснете домовете ни. Амин. Напуснете роднините ни. Амин. Напуснете църквата ни. Амин. Идете там, където Бог ви определил място. Амин. Не се връщайте. Амин. Нито увреждайте други души. Амин. Магиоснически духове. Амин. Напуснете телата, душите и духовете ни. Амин. Напуснете домовете ни. Амин. Напуснете роднините ни. Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Амин. Господи, молиме те за тези дрехи, ние сме свидетели, а и Словото Божие говори за дрехи, кърпи, обруци от тялото на апостол Павел, и като ги поставяха на телата на болните, злите и болесни духове ги напускаха. Защото тези дрехи от тялото на апостол Павел беха осветени. А освещаването става чрез Божието Слово и молитвата. Тези дрехи са били тук, когато сме говорили Божието Слово и сме чели Божието Слово. Ние сега се молиме с тази молитва те да бъдат осветени. Освети ги, Душе Свети. Порази ги с кръвта на Исус и освети тези дрехи. Порази с кръвта на Исус болните и освети ги. И когато приемат тези дрехи, да бъде за тяхно и царение, Амин. И благословение. Амин. Амин. Може да седнете, ако има видение, да бъдат изповядани. В началото на богослужението ти имаше молитва за болните и тогава се яви тая планета Сатурн. Сатурн, да. Значи, тогава в края на молитвата беше пак за лаймската се моли. Сега, когато се моли за лаймската болост, тази планета пак се яви. Виждаме на звездното небе, подредено като с другите. Това обаче тя е на първо място. Не знам какво означава. Аз напоследък само така да се молим: Господи, като ни даваш видение, кое давай тълкование. Тълкование, разбиране и да използваме тази информация по една и права радост за Твоя слава и за наша радост. Трябва да се види думата Сатурн, какво означава. Да кажа за планетата Сатурн, да. Аз четох, че тя с тия пръсени служи като чедър от точно поставяне на място, където идват най-много метеорити, и тя ги прилича от тия пръстени, ги задържат, да не дойдат на земята. Защищава ли да не паднат тия метеорити върху нас и да ни ударят? Изводът е за защита срещу лаймска болест. Чадър, да, чадър. Господ на тия, които са болни от лаймска болест, Бог ще ги защити. Кажи, Матиас. Само да кажа, че май Сатурн е кръстено на езическо божество. Сатурн май е кръстено на езическо божество. Както Юпитър. Сатурн е кръстено на езическо божество, обаче същността той каза каква е на планета. Да. Фактически това е, поред мен, тълкуването за защита. За Херпеса имах няколко кратко, не много ясно, но ще го кажа. Две сестри се моли за Херпес. Да. Мерна се една коса, манет салда така, и след това е окосено и натрупано на купи сено. Купа сено. Купи. Купи сено. Купи сено, да. Еми, тая сестра я нема тук сега. Купи сено. Какво според вас значи? Сено. Много приказ. Може би сме допуснали. Но това също е заразително, нали, пак се молим и тия микроби да се ликвидират. Казвам. Така, за дома на сестра Розалия. Значи виждам една купа чакъл. Това виждам за дома на Розалия. Еми тежест, чакъла е тежест. Тежко е на сестра Розалия, милата.
който може да я посещава сестрите. Така, за това дете, което е в Америка и не може да говори, ако могат роднините и родителите да се изповядат по мирния договор в интернет, да го видят и да се изповядат, ако го нямат на хартия. По мирния договор. И се молихме за брат Иван и за сестра Мария на края. Така. И за Крушка ли се молихме, нали? А, молихме се по принцип. За мен, да. За Красимира. Значи или не иска, или няма воля да се откаже. А, от алкохола и от цигарите. Лесно ти е на тебе, ама някой алкохолик да го питаш. Каза ли само, кой ми каза? Скоро разказа един пример. Евгений май беше. Един алкохолик, му казват лекарите, ако не спреш да пиеш, ще се наложи да ти отрежем крака. И той каза, режете крака, няма да спра да пия. И му отрезаха, вика. Спри да пиеш, за да не ти отрежем крака. Режете крака. Разбирате ли какво става? Какво е това? Демон! Демон, вързал е волята. Няма да умре, като спре да пие алкохол. Но има и такива, казват, нали, мой брат учети, имах, вика, и да умра, пак ще пия. Какво да направи? Моли ми се, казвай това. Значи на моя колежка баща й, мигове преди да умре, беше посегнал към цигарите, пада и умира. Той има други такива случаи, аз съм чувал, дайте ми една цигара да запала накрая, вече виждам, че умира, изпуши цигарата и заминава. Вкъщи, понеже дядо ми пушеше и лекарката беше казала на баща ми, дори на майка ми, дори да спре да пуши, няма ефект от спирането, по-добре вика да си пуши. Няма ефект. Да, по-добре да си пуши до края. И да си умра. Така. За Донка, която има нужда от работа и от съпруг, виждам една цигуларка, свири на цигулка жена. Така, още миналия път просто съм пропуснал едно видение за внучката на брат Пламен. Значи виждам едно малко момиченце, може би към 3 годишни, в светли дрехи. Ходи, разхожда се, така не знам. Какво ще рече? Е, тя е малко по-голема. Но в вярата може да е на три. На третото стъпало. Възможно е, да. За изцерените от рак. За защита. Виждам един брониран войник с щик. С шлем, с ризница, с всичките доспехи. Господ ще ги пази, но и те да се пазят. Вие знаете колко хора, които Бог и цари, си загубиха и царението, защото едни почнаха да говорят бичови против Бога, други се смеят. Вече като оздравяха, забравиха Бога. Освен това, и царените да помнат, трябва да принесат жертва. Благодарствена жертва на Бога за изцерените. И тя се казва жертва на хвала. И когато те питат как си, такъв изцерен от рак, не трябва да казва горе-долу. А така е, благодаря на Бога. Благодарение на Бога съм жив и здрав. Обаче хората ги и страх, и срам. И срам да кажат слава на Бога. Защото аз знам защо, защото се подиграват. И аз помня на времето, дете бе, когато се качваме в колата, ама не тая кола, а волската кола, и срещаме някой човек, той казва, добра среща, а ние отговаряме, дал ти Бог добро. Помага Бог, дал ти Бог добро. Това беше разговора на възрастните хора. Господ беше в устата.
Сега някой, това е напразно изговаряне на Божие. Нищо подобно. Това е прославяне на Бога. За всяко нещо. Как си? Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. Ама може да не си много добре, ама благодаря на Бога, както брат Плавен казва, там беше писал нещо, слава на Бога, можеше да бъде и по-зле. Ама пак слава на Бога. Пак слава на Бога, можеше да бъде и по-зле. Така, по-натам. За изцеление от различни болести се моли. За Бога няма нищо невъзможно. Въпросът е болния в какво вярва? Да бъде според вярата ви. Аз искам да благодаря, защото ходих на стоматолог и той ми помогна, направи това, което трябваше да направи и сега се чувствам доста по-добре. Всичко стана по Божията воля, по Божия начин, сякаш Бог дирижираше всичко. Благодаря му от сърце, а вие бъдете благословени и здрави. Друг има ли? Къде паче? Тук намерих за Сатурн, не знам сега, ето ще прочита нещо. Прочети го, да я прочети. Сатурн, бог на земеделието в гръцката митология, а древният римски бог Сатурн символизирал силата, способна да преобърне съществуващия космичен ред, благодарение на която побеждава баща си и го детронира. Пророчеството това се предсказва, че ще бъде свален от трона от ръката на собствения си син. Уплашен от предсказанието, Сатурн изяжда всичките си деца, с изключение на шестия си син Юпитер, който е скрит от жена му, общи така. И така. Еми, бог на земеделието, ама тук има ли земеделци? Няма. Нема земеделци, а и ние не го признаваме за бог на земеделието. Тото е езически бог. Кажи страти. Като малък Николай в първи клас, във втори клас, много му се подиграваха за Бога. Баща ти поп, баща ти поп, много му се подиграваха. Той сега не смее да говори. Защото... Той се оплашил. Ма нема. Ма за това ще получиш награда. Блаженни, ония. Блаженни сте. Ако понесете каквато и да е обида. Заради името ви. Голяма е наградата ви на небесата. Тома Кемпински, не го признават протестантите и този, и православни. Е написал една книга «Подражание на Христа». Ако я намерите, прочетете. Да подражаваме на Христа. И не им харесва на много хора. Защо не им харесва? Защото не може да подражаваме на Христа. А, как ще подражавам? Аз да не съм Бог. Ма Господ иска да бъдем като Него. И Той казва, няма такава обида, която да си претърпял заради Исус. И затова Той богато да не те възнагради. Запомнете тия думи. Няма такава обида. Ако ви обидат, заради Бога, или ви обидат заради Христа. А апостол Павел казва, от тяхна страна се хули, а от ваша се прославя. Ние трябва да прославяме Бога, а те, че си хулят, това си е техна работа. Те ще се отговарят за тия хули. Добре, да се изправим. Една дрешка, така на братовчет ми се изгуби една дрешка и те ми се открадна. Искам аз да прославя Бога. Да, кажи, брат Яво. Миналата седмица изведнъж станах много зле. Започнах едни силни болки от корема ми, почнах да вдигам кръвно и никакви лекарства не ми помогнаха. Ми се обади сестра Ценка и като се помолихме заедно, на други ден почна да минава и сега няма нищо. Може да има нещо вирусно, защото с нощи пък се обади Димчо и каза, че има много големи болки в коремната област. Сега е на работа. Молихме се и сега е добре. Може би да има нещо вирусно, а зависи какво се храним.
внимавайте с храната. И слава на Бога! Господи, молиме Те за сестра Крушка, радваме се да я видиме между нас. Укрепи здравето й. Укрепи селите й, Господи. Слава да бъде нимите. Молиме Те за брат Иван, за сестра Мария. Молиме Те за Тервел. Господи, молиме Те за този дом да го пазиш. Молиме Те за Данчето да дойде на себе си, освободи от този дух на лудост, дух на шизофрения, да напусне тялото й, да отиде там, където Бог е определил място за него. Отново те молиме за сестра Цецка и цели краката. Молиме Те за сестра Райна, която й престори да влезне в болница. Господи, бъди с нея. И цели я. Ти можеш да изцериш и да не влиза в болница. И цари и Велчо, и цари и помилвай го. Молиме Те и за синовете и помилвай ги, благослови ги, освободи ги. Молиме Те за сестра Цецка и за Васил и за синовете и снаха й и внучето й. Молиме Те за брат Патриков, Господи, и за неговата дъщеря. Благослови ги, помилвай ги, ако имат проблеми, Господи, да бъдат благословени и двамата, отношенията им да бъдат добри. Моля Те, Господи, за ония, които ще пътуват в Израел, Томи и другите, бъди с тях. Там в Израел укрепи вярата им, утвърди ги във вярата, да имат бъдеще и надежда за вечния живот, да видят на място за събитията, които са се случили, случили с те преди 2000 години и да се утвърждават във вярата. Бъди с тях, пази ги, Господи, в пътуването, пази ги от настинки, пази ги, Господи, от катастрофи. Моля Те да се завърнат живи и здрави в България. Слава да бъде на името Ти! И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. Любовта на Бога Отца да бъде с всички нас. Амин. Общението и ръководството на Святия Божий Дух и дарбите на Святия Дух да бъдат върху нас. Амин. С всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите в България. Амин. С църквите по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.